Ай, назад, завърташ Байра, буташ задна ръка, бутни кайте напред. Байра напред, добре Цецо, добре, движи кайта, супер. Горе, браво, напред Байра, браво, това е. Уху! Супер! Айде, мощно, бутни напред, бутни задна ръка. Напред Байра, браво, назад кайте и пак напред, браво Цецо, пускай, супер! Браво Цецо, ето почнаха изправянето. Супер!